Добро утро с следващо включване от мен. Чакайте, ще си махна очилата. Не знам с очила ли съм по-добре, без очила ли. Не съм се наспала, това е факт. В един парк съм, в който абсолютно всички посетители имат куче. Добре, все пак няма да ви плаша, ще сложа очилата. Преди 2 дни ми звънна телефона и беше Ирен от продукцията, която ми съобщи, че не продължавам нататък. Леко беше изненадващо като информация, защото никой не ми беше казал, че има и такъв вариант. Но тя обясни, че всъщност всяка година се случва така, че журито да одобрява прекалено много кандидати, а местата за полуфинал са само 36. Първоначалната ми реакция беше разочарование, естествено, защото аз бях психически се подготвила вече, че това ми предстои. Надъхвах се вътрешно за състезание. Знаете за дилемите ми, какво да представя, как да го представя. Сега всички тия проблеми отпадат. След като стана ясно, че моята реалити история приключва, ми олекна до голяма степен, защото няма да се налага да идвам допълнително да хващам полети, да си пускам отпуски и така нататък. А и това представяне, което направих до момента, ако се излъчи по начина, по който аз си го представям, че би трябвало да се излъчи, е само в моя полза. И по естествен път дойдохме до анализа защо се случва така. И след известно умуване си спомних един момент, докато бях в гримьорната и ми полагаха всичкия този грим, и си казах: божичко, колко не съм си на мястото в момента. Колко това място не е моето. И сега си давам сметка, че това е абсолютният отговор на това защо се случва така. Естествено, вие знаете, че аз съм един отчайващ оптимист. Винаги гледам нещата от положителната им страна. Каквото и да се случва, винаги търся позитивното. Просто вътрешно не вярвам. Аз знам, че това е за добро. Тоест, аз съм абсолютно 100% убедена, че има нещо по-добро, което трябва да се случи. И заради това аз не продължавам по този път. И може би се знае, че този път би ми донесъл някакви кофти последствия и кофти странични ефекти, които аз не искам, но още не го знам. Съответно, Вселената ме пази от някакви такива неща. Аз винаги така възприемам провалите. Сами разбирате, че съм далеч от мисълта да се отчаивам и да се отказвам и така нататък. Продължавам си по пътя, по който съм тръгнала. Може би ще запиша някакво видео в бъдеще да погледнем и от този ъгъл. Какво всъщност се е променило след цялото нещо? Може би нищо. Сега ми остава около седмица до края на лятната ми почивка, а когато се върна във Франция, имам вече идеи какво точно ще правя. Имам много идеи, които трябва да се реализират и трябва да се започне от някъде. Аз съм много в начален етап на работа. Също така имам един проект, който съм започнала с един французин и по него искам също да напредне. Има неща, които трябва да науча да правя и съм ги отлагала от доста време, месеци, да не кажа години, но ето момента е подходящ, при положение, че няма нещо сериозно върху което да се концентрирам вниманието и мога абсолютно да се отдам на това занимание и да видим там пък какво ще излезе. Ако има едно послание, което бих искала да изпратя към всички вас, които гледате тук, то е да не се отказвате и да не слизате от шибания автобус. Чао!